за момента и сега. Трябва да ви кажа, че тук наистина трябва много силно да аплодирате един достоен екипаж. Екипажа на, забележете, MM Power. Това е екипаж от Сърбия и Босна и Херцеговина. Йована Йованович, Наташа Тугос. Дами и господа, две красиви дами, сега ще може да ги видите. Те ще получат специални купи, които организатора на това състезание е подготвил за дамския екипаж. Дами и господа, силни аплодисменти, купите връщат господин Панелков и, разбира се, господин Минчев, председател на АСК Стари Столици. Не можаха да се разберат кой да ги връчи, затова двамата на двете красиви дами. Да, в тези условия наистина. Нека си кажа това, което имат. Така, и сега аз съм по-близо до Наташа. Какви са твоите впечатления от България? 4 ралита направихте. Super su bile sva 4 relija, ovo je isto bio super, iako smo imali mali problema, ali hvala broj 21 što nam je pomogao, hvala svima i vidimo se sljedeće godine. Браво! Йована, имали сте проблем с полоска? Бяха скъсали полоска в един от етапите. Колегите ти помогнаха. Как видя ти състезанието? Йована Йованович. Mogu samo da kažem da je publika u Bugarskoj najbolja i da su vozači najbolji i mnogo dobri i vidimo se sljedeće godine. И така, благодаря на българската публика. Тя е най-добрата, която можем да си пожелаем. Ще бъдем тук и до година. Дами и господа, тези прекрасни дами направиха наистина един страхотен сезон в българския рали шампионат. Трябва да ви кажа, че те са в екипаж едва от края на миналата година и вече толкова успешни състезания в България, че просто наистина с тях най-важно е да виждаме успехи. Чао!